дойде време да снаредя спайдър холстера. Кубурът за две камери. Този тук е прикрепен към колана, а този тук трябва да бъде добавен. Вече съм го нагласил като дължина и сега ще добавя втората закрепка за втората камера. Залепям си го и тая щипка трябва да влезе тук. Хване двата колана, той който отива и той който се връща след катарамата. Хубаво докато опре до край колана в горната част на щипката. И отлепвам го, слагам това ухо хубаво, прилежно, залепвам го, отлепвам от тази страна, слагам това ухо хубаво, прилежно, залепвам го и ето го. Имам вече колан с две запечалки. Тук вече ще сложа камерите. Ще могат да ми висят две камери на кръста, а не на раменете да ми тежат. Благодаря.